Отлично се представи младият баскетболист Пламен Русков на международния камп в Спорт Палас край Варна. Момчета от Румъния и България в различни възрасти бяха на това лятно училище, водено от такъв майстор като сърбина Саша Топчов. В този старт баскет камп гардът на 14-годишните шуменски баскетболисти направи впечатление на специалистите и с стрелбата от дистанция, и с комплексните си умения. И се върна с медали и призове, включително и този за MVP, т.е. за най-добър играч. Сребърният медал е по стрелба. Той беше като цяло за 3 точки, но при по-малките по-отблизко. Другия медал е златен за скилс, умения. Там включва стрелба, дрибъл и бързина, и пас. Момчето получи чек за 200 лева, като вече е избрал едни чудесни маратонки, които ще плати с него. Плеймейкърът очаква и по-добър сезон за своя Шумен. При 14 годишните, вие миналата година имахте един шанс на държавното първенство. Уви, не стигнахте до финалите. Ми да, и ние бяхме много разочаровани. Можехме, но влизаме много оплашени в матча и после е трудно да се върнем в матча. Тази година може би по-добре. Надяваме се. Треньорът Димитър Чанков не крие гордостта си от това представяне на своя възпитаник. Той е сърцето, двигателя, душата на отбора. И завършва? И завършва, и работи, и не спира, и това води само до успех. Това за мен е най-важно, да работи, да слуша какво му говорят треньорите и резултати са на лице.